Здравейте, казвам се Диана и това видео беше изцяло генерирано с помощта на изкуствения интелект. Чатботът на CrowdEdge не само автоматизира взаимодействието с клиентите, но също така предоставя на компаниите подробна аналитика на всички клиентски чатове. Подробна статистика е налична във вашия личен кабинет, помагайки на бизнеса да следи ключови показатели, да идентифицира слабости и да оптимизира работата на бота за повишаване на ефективността. Аналитичната система предоставя информация за броя на диалозите, средната продължителност на чатовете, скоростта на отговор на бота и честотата на прехвърляне на разговори към оператори. Освен това, аналитиката може да помогне за идентифициране на тесни места в бизнес процесите. Например, ако системата отчита, че клиентите често искат пояснения относно условията за доставка или връщане, това може да означава, че сайтът не е достатъчно информативен. Свържете се с Crowdy.ai днес